игра от OZONBG и участвай в томбовата ни за чисто нов Sony PlayStation 4, SuperYak геймърски монитор или ваучер за пазаруване. Всеки месец теглим по 3 печеливши. Онлайн. Получаваш повече. Сам Кинг, този за Сам Кинг, просто не му завиждам. Няма нищо да направи сигурно. Гол! Не взе Вале, браво на тебе. Това е 68 обиколки, holy fuck. И се започва с оффроуда. Абе! Къде бе? Оу! Този с мотора падна, ето затова не го избирам вече. Да, е, затова мотора не се взима. Той е ретардски. Той не, става не, само не, за... Не, не, добре. Тука малко на две гуми карат аз. Не! Прелетях! Фак! Прелетях, добре си пак... Сега, съм... сега веднага недостатъка на Desert Raid-а. Не мога спира, пролича. Не мога да завива. Веднага се преобърнах от най-малкото нещо. Да, оу, фак. Това е единствено... Но хубавото, че е много бърз. Мале монстър, а лети като... Браво! Монстър е недовален. Аз се прескочих мантинелата, човек. И я заобикавам като някакъв дебил. Мале, аз съм на второ място. Това съм сега на шеста. А, дай Боже да съм на второ, защото мога да ме настигна, де. Вече съм на пета позиция. Аз съм... Обаче много дръпна. Аз съм точно зад монстъра. Става много лошо. О, о, ударихме се, ударихме се! А, да. Стига де, дай газ. Аз се преспавам, човек. То няма смисъл направо. С монстъра много судриме тук и става на 8 позиция, съм ужас. Трябва да се стегна. Не! Не! Гледайте какво ме извади от равновесие! Човек, някаква малка пръчка ме извади от равновесие. Е, това е. Това е най-големия недостатък. Але, този направо на мотора, аз какво му направих? Мазало. Петърчо е на мотора, гледам. Браво бе, Петърчо. Трябва че е направо... Виж кой е на първо място. Чакай, човек. А, стига де. Аре, стига де. Добре, на пета позиция съм. А, Петърчо, да не се преба. А, моето момче. Аз не виждам на къде карам. Тази кола, ако му удари, добре, но спя. Прескочих мантинелата, обаче май не трябваше да я прескача. Не виждам? Да, не трябваше да я прескача. Аз, когато трябва, не я прескоча. Когато не трябва... Уууу! Е, си отина коя позиция си? На първа. Ужас. Аз съм на 6. Да, но аз внимавам. Единствено е това мога да ми загуби първата... Първата позиция, защото аз много бавно карам, защото внимавам да не падам. То аз нямам избор да карам бавно, човек. Ти знаеш колко съм назад. Е да, при теб е различно, но при мен... Аз гледам да си... Не, е като сега, например е това падане, ако се бях заявил, може да ме върна адски много. Мале, топич! Не, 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 не по дяволите! Това няма спирка, засилиш си се край. А-а-а. Така. И много изостана. Добре, аз съм не. До... Аз знаеш колко много съм пред другите, не съм кой знае колко, когато съм... имам много добра преднина, 2-3 чекпоинта някъде. Аз вече съм на плажа между другото. Това съм в планина, то ще ти на плажа. Не, няма начин ако не се преобърна два пъти и сега това ремарке да ми попречи. Мале, просто няма начин. О, добре. Добре, аз имам чувство, че нямам никакъв късмет. Възможно е. Газ, газ. Минавам възможно най-вдясно. Много тръпнах те. Ох, минах леко във водата, без диска, това май ме забави. Yeah. Някой черва задъра, бро, къпа, ами играем тук, мъчим се нещо. Мерси за черва все пак. Това се мъча, не вие. А, да бе. Аз съм на още 30 чекпоинта, леле, още много става, бе. Но това е добре. За мен. О, тука с тия камъни, добре! Отлично го взех! Все още лидерската позиция е моя. Мале, това ще стане брутален фейл, монстъра ме настига. О, добре, той се обърна. Не трябва да си губя първата позиция. Трябва да взема от буса и това да
да ми помогне да отида на трета позиция. Че тези двамата са много близко. Но лошото, че те сега силно си взимат от бусти. Добре, този там се преобърна, чак само аз да не се преобърна също. Але! Може и... Опа! Изпревариха ме! Коя позиция си? На шеста. Окей, аз съм останал. Аз не мога да ги насина да им взема от буса, човек. Ако им взема от буса лесно, то пред мен са... Трима са пред мен. Няма що. Това е пълно... Мале, ако си... Ако не завърши на първа позиция, аз ще се обезглавя. Имам такава преднина. Това е нереално. И остават малко чекпончета. Не се кой знае колко. Това е много зле. За мен. Аре бе, в този пясък ми чуш, че съм много бавен. То в действителност е така бе. О! О! Добре! Взехме чекпоинта, пичове! Газ за дупка! Направихме го максимално добре. Но супер! Айде, айде, буст, ама точно сега в завоя не ми трябва буст. Монстъра ми е по петите. Човек, единствено монстъра ме притеся, той ми е точно по петите. И като гледам колата му нещо много бързо набира. Оле, ужас. Desert Raider срещу Brawler-а, кой е по-добър? Още 15 чекпоинта. Добре, тук да не успея от първия опит. Добре, дай Боже, той да си такова. Успях. Вече съм на четвърта позиция. Фак. Но не ме задоволява изобщо тази четвърта позиция. Газ, Brawler-че! Desert Raider, дай. Човек, аз съм на летището! Газ до дупка! Мале, не може! Това е макс спида! Гледайте вътре какво е! Мале, по-малката предавка включихме, ужас! Добре, този там какво направи, бе? Добре, аз го настигнах. Как мина? Този с мотора човек мина през вратите, не ги щупи, Петърчо. Как така, бе? Дай да му взимам тъпия буст. Айде, давай бе кола. Газ. Човек, това е импосибъл. Добре, той Петър се отклони, но това ми е шанса, нали, да го бутна и да му взема от буст, естествено. Брат, това е импосибъл. Дай! С кое се задействаше това нещо? С Е. Не става. Чакай де, газ! Да, готово. Аз го взех вече. Охо, ме разбиха веднага. Защо ме гръмна, бе, подявате? Аз гръмнах Петърчо и те сорка. Аз тъкмо си на... Тъкмо си таковах това. О! Аз това съм много добре, нали знаеш? My favorite. Монстъра се откачи! Монстъра се откачи! Ужас. Добре, този го зривихте много добре. Кой е на второ място? А то пич дето Джой на последен, добре. Аз пак съм първи, така че на две състезания първи ще е много яко. Добре, аз този не мога да го целя. Пак колко е дълго? Колко мили? Не знам, чакай малко, че... Чакай, че не мога да се концентрирам от тези бомби, къде меткам. Спирам да меткам и... Само газ. Надявам се да няма проксимити. Мале, буста! Мале, аз не съм си купил проксимитите пак. Другия път трябва да се сета да си купя. Че те са най-полезни. Ми, да. Просто добре, този там не заложи 100% нещо. Да, обаче не можа да му цели. И точно пред чекпоинта, GG. За мен. С Николайчо. Направо... Тук много засилих, но успях да взема завоя. Само да ви кажа, аз съм на светлини години пред вас. Знам. Оу, yeah. Айде бе, някъде няма ли пак бусове, бе? Той има, обаче те ще ги вземат.
Имам да си отмъщавам на този пред мен. Той на мен имаш, ама... Оу! Бати ретарда съм! Тука се блъстах по най-тъпия начин. Не, аз ако не се пробърна... Чакай, бе, този какво направи, бе? На трета позиция съм, yes. Добре, взех си буста. На трета позиция, бях на четвърта. А, стига, бе, какво става, бе? Какво става, бе? Е, монстър е, монстър е. Буст! Мале, буста как изстрелва човек, той е нереален. Направо ме дига до 100 км. Аз повечето минах, така че... Си го вземам за всеки случай, ако се блъсна. Остават ми 20 чекпоинта на мен. 19. Пи човек, към края сме! Айде бе, къде са тези стики бомб, знае накрая? От инвентара ли не си знаеш? Мале, как се набира? Добре, този си изхвърли в скалите. Пфф, сериозно? Ох, това тука... Място го знам, тук много проблеми съм правил. Много съм се блъскал. Вече съм го понаучил. Буст! Нека се бустна из нагонището. Нека се бустна. Аз мога да настигна този пред мен. Дай пак! Аз имам бустовете една отпред и за другите не оставам нищо, ебаци, гадняра съм. Ехе! Той е втория, е много назад зад мен. Спокоен съм. Ти си спокоен, но аз не съм. Брат, след малко ще ти отговоря, защото в момента играя. 7 чекпоинта! 6! 5! О, а, не, бусче? Този какво направи, бе? Е, не взех буста, фак! Исках с дрифт да го взема, но не успях. Нищо да е. Ехе, няма шанс. Чай да не казвам, няма, защото ако се блъсна. Еми аз вече виждам финиша, така че... GG, my friend! Време за проксимитито. Еми... Но няма чанс да ме настигнат. Финиша, бичес! Ооо, да!